Laykx. Аз съм добре, щом добре е всеки брат. Барнеш ли някой след два пада не поврат? Римата брутална, гаргонски психопат. В края се и да минаха за мощия на самия старт. Питбула знаеш брат, завързане за кръста. Една грешна стъпка и че го няма пръста. Ако ушифа на пачка, нека да е тоста. Няма да се криеш, знам че си че връста. Всеки квартал да се чувства поздравен. Тост, дето хейтва знае най-зарибен. Споко ще дойде, ето я ден, в който ще кажеш, че си по-добър от мен. Няко да стане, махалата е зад мен. Фуд прави ти за месец, аз правя го за ден. Няма да намериш други хора с моя ген. Израснах в Бургаса, ама в Ямбол съм роден. 046 и влизам с двата крака. Гаргонският тигър пак готов е за атака. Нас ни нагледай, пълен е айляка. Хейтъра ма суша и от яд са разплака. Всеки от с номера с цяло представление. Това че правя като искам, водили са престъпление. Римата ми в нос от друго измерение. Мой да са факате без извинение. Гаргонско момче шива за прята бам бам. Лампичка светва син червен буркан. Ама няко да стане, защото от малък го там сам. Погледни за малко, не дали е срам. Всичко позволено е сега да не тафанат. За някакво късо инфо пак душат разузнават. Ама с празни ръце пак ще се останат. Как се правят работите отстрани ще наблюдават. Още беше близък, а накраята изпя. Ама няма да се сърдиш, тук няма правила. Кото и да правиш всичко има си цена. За да изкараш някой лев рискуваш твоята свобода. Купави атлети пробвайте са да ма спрете. Баса думка яко чак. Сваляме тапети, не живеем в мезонети и не фърляме пакети. За секунди ще направя копи, е на грозна за грешни пари. Много хора са продадаха, почнали да редя и изпадат в паника. Макаров 46, два броя скрити в тайника. Я кажи, удобно ли ти беше в багажника?